Официално, Западът изпусна потенциала на скъпоценният континент Африка. Това е така, защото Китай бяха много по-разумни в отношенията си с тях. Дълго време Африка беше най-подценяваният регион на света, място на непрекъснати граждански и етнически конфликти, политически хаос, постколониален и неоколониален грабеж и тежки социални проблеми. Но днес това бавно и постепенно се променя с помощта на Китай, който в последните години е активен дипломатически, търговски и икономически партньор на този континент. И от това сътрудничество между Китай и африканските страни може да се зададе положителен тон на развитие за цялото човечество. Разликата между Китай и САЩ в техните отношения с Африка е, че Пекин е приел реципрочен и дори както африканските експерти и дипломати го наричат емпатичен подход, като се старае да разбира нуждите и интересите на страните от Африка, за да напасне съответно своята дипломация, поведение и сътрудничеството си с тях. Това се различава много с американския традиционен подход на принципа Морков и Тояга, в рамките на който африканските страни често биват поставени в неудобни ситуации, задължавани, изнудвани и им се предявяват открити или по-меко изразени ултиматуми. Темата на тази годишния китайско-африкански форум е подаване на ръце за напредък на модернизацията и изграждане на висока китайско-африканска общност с поделена съдба. Последната фраза очевидно е препратка към концепцията на Си Цзинпин за глобална общност на споделената съдба, според която всяка държава и цивилизация има право да се развива независимо и суверенно, но в същото време всички хора сме изправени пред общи предизвикателства, които трябва да решаваме заедно на равноправни начала. Всичко това стана ясно след форума, който се проведе от 4 до 6 септември, на който присъстваха представители на поне 50 държави в Африка. По всичко изглежда, че континентът тръгва в една нова и по-добра посока на развитие. От нас остава само да стискаме палци, щатите да не развалят пак нещата, защото и без това хората там са изтърпяли достатъчно лишения. Не мислите ли така? Ще се радвам да споделите мнението си. Оставете по един коментар. Благодаря.